Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Продължаваме със следващата ни тема и гост. Президентът Трумен Радев удостои с орден Мадарски конник, първа степен. Посланикът на Финландия у нас, Кристина Ковайак-Сантополос. Дипломатът получи отличието за заслуги за развитието на отношенията между двете държави. Това е добър повод да поканим при нас нейно превъзходителство Ковайак-Сантополос, като за превода ще ни помага Бистра Стоименова. Госпожа посланик, добро утро и благодаря, че сте с нас. Thank you for being here. Thank you very much for inviting me. Благодаря ви, че ме поканихте, Христо. Как се развиха българо-финландските отношения по време на вашия мандат? Направете равносметка. Could you make a sum up of it? I would say бих казала за начало, че имаме много добра връзка помежду си, много добри отношения. Имаме историческа връзка и смятам, че тя е силна. През последните няколко години много се радвах, че взаимоотношенията се увеличиха с бизнесите, с администрацията, с университетите, с турците, така че ние сме в Bloomberg и естествено икономическите интереси. Също така двустранната търговия също се увеличила. Освен това бях впечатлена от контактите ме в сектора на иновациите и IT. България има доста добро присъствие в най-големите стартъп събития Slush в Хелзинки. Definitely a great success for и това беше наистина голям успех за България. We've had ministerial visits. Имахме министерски визити от България в Финландия. Last but not least, и не на последно място, membership in NATO. Финландското членство в НАТО донесе ново задълбочаване на нашите двустранни взаимоотношения и горе-долу това стана в последно време. Какво се случи с директните самолетни полети между София и Хелзинки? Това е много, много добра новина, която имаме. За пръв път имаме директен полет два пъти в седмицата от Хелзинки до София, особено през лятото сега. Имах удоволствието да използвам тази линия няколко пъти и тя е пълна, така че това изглежда добре. Кажете повече за технологичното сътрудничество между български и финландски компании. Дава ли то вече конкретни резултати? Много, много добър въпрос. Смятам, че когато става дума за компании, нашето присъствие се увеличи, особено в сектора на възобновяемата енергия. Имаме доста впечатляващо финансово инвестиционно решение, което ще се фокусира върху Северо-Истока. Освен това в IT сектора, чрез придобиване на една от американските компании, имаме и доста силно присъствие по отношение на технологиите. И освен това, още няколко други възможности, но ще видим как те ще се развият. По време на мисията ви тук придобихте немалко впечатление от българското общество. Бихте ли направил кратък SWOT анализ на силните и слабите страни на българите? Знам, че думата суперсила е много популярна в Финландия. Кои са суперсилите на българите според вас? Добре, ето сега вече ми задавате труден въпрос. Добре, SWOT анализ. Силни страни. Определено хората. Слабости. Може би бих казала, че институциите, които не са задължително в най-добра позиция, за да подкрепят хората. Възможностите също. Определено виждам възможност за в продължителната интеграция в Европейския съюз, както и продължаващо включване на хората, които са в различните сектори на живота. Заплахи. Мисля, че България е изправена пред подобна заплаха, каквато има другите европейски държави. И това е фрагментация на обществото, разделение и губене на част от общността. Това не се вижда чак толкова много в България, но това е тенденция в повечето европейски държави. Суперсили.
Искам и се да мисля, че във всички наши общества суперсилата е това, което държи, държи силата за бъдещето. Мисля, че вашата суперсила са младите хора, които искат да придвижат тази държава напред, които искат да заложат своите мечти и да ги подложат на тест. И мисля, че това са хората, които трябва наистина да ценим като суперсила и на двете държави, не само на България. Каква е ролята на бизнеса за напредъка на едно общество? Bloomberg TV България е бизнес телевизия, в която често даваме думата на представители на различни икономически сектори. Много често бизнесът у нас има разумни предложения, които обаче не винаги се вземат предвид от управляващите. Как може гласът на бизнеса в България да стане по-силен? Аз съм държавен служител в случая, но наистина разбирам, че няма общество, което може да развие нещо, без да има частен сектор. Оттам идва растежа. Ролята на държавата е да предостави оперативна среда, която да работи, която да спомогне за това. Смятам, че знаете своите компании, познавате ги много по-добре от мен, но смятам, че най-важното нещо би било да имаш работеща среда, работна, където няма една компания точно или един играч, който да може да направи така, че гласа му да е чут, а трябва да са общите интереси на бизнес сектора, които трябва да се чуват. И за това смятам, че и това е най-лесното да има просто силно върховенство на закона. И по този начин бизнеса може да направи така, че гласът му да е чут и то за обществеността, не само за самите тях. Да ви предизвикам още. По какво си приличат и по какво си различават България и Финландия като общества? Много добър въпрос. Когато дойдох тук, ми казаха за всички абсолютно разлики. Имаше предположение, че ние сме доста различни като държави. И тъй като сега живях тук, да, имаме разлики, но имаме и доста прилики. Бих казала като на първо място една прилика, размер на нашето население, едно нещо, структурата на нашата економика, важността на малки и средни предприятия. Ние сме и двете държави с външна граница на Европейски съюз и относително малка економика. Смятам, че за това диалогът между различните части от обществото и различните компании в нашите държави са доста плодотворни. Защото сме горе-долу в една ситуация като държава. Разликите сега. Ако трябва да спомена едно нещо, което смятам, че е най-голямата разлика, която има влияние в България и в Финландия, е доверието. В Финландия ние имаме много силно доверие между гражданите и институциите, а тук, когато гледам на рейтинга на одобрение на институциите, е шокиращо нисък. И според мен това е най-голямата разлика между двете държави. Един допълнителен въпрос по тази тема. Как да има високо доверие в институциите в България, при положение, че всяко ново правителство сменя ръководителите на тези институции? Нещо, което в Финландия, доколкото знам, не се прави. Да, точно така. Вярно е, че в Финландия държавните институции са независими от политическите промени. Така че определено това е разлика и допринася за доверието, което има или няма обществото. Но смятам, че също така това е нещо, което се е развило през годините. Силните институции не се случват по време на управлението на едно правителство.
Те са резултат от много дългосрочни промени в обществото. Така че, да, определено правителствата имат роля, която да изиграят, но и други играчи също и ние не бива да забравяме това. В България благородно завиждаме на Финландия, че страната е една от водещите в света по ниво на образование и развитие на иновациите. Кои са ключовите реформи и стъпки, които превърнаха Финландия в това, което е? Няма нужда да ни завиждате. Финландия си има своите проблеми, но със сигурност образованието е нещо, в което сме инвестирали много, защото вярваме, че хората и това, което имаме тук, са най-голямата ценност на всяка една нация. Ако трябва да спомена една реформа, която е ключова, това е инвестицията в учители. И за да направим така, че те са достатъчно добре образовани, добре платени и имат независимост. Те са господари на класната стая и имат много автономия. Според мен това е най-важното нещо. Когато става дума за иновации, смятам, че нашите инвестиции от държавния бюджет за развитие, проучване и така нататък. Това е ключово. Но освен това, имаме партньорства между публичния и частния сектор. От едната страна държавата дава част от парите, от другата страна частния сектор, така че инвестиции със сигурност пари. Втората част са образованите хора, които идват от нашата образователна система. И освен това, на трето място бих споменала мрежата за безопасност, която нашата система на социално подпомагане предоставя, за да може да се чувствате в безопасност, за да поемете риска с вашия стартъп. Ако се провалите, знаете, че има какво да ви задържи. Според мен са тези три неща. И в заключение, в повечето икономически и социални класации България заема последното място в Европейския съюз. Но в същото време имаме много общи цели и ценности с другите държави от Европейския съюз. Въпросът е как българското общество да отключи своя нереализиран потенциал. Вие би трябвало да отговорите на този въпрос, но все пак, ако трябва да кажа и да изразя едно наблюдение от последните 4 години, мисля, че вашата държава, марката България е недоизползвана. И тук мисля, че има много потенциал. Има много таланти в тази държава, има много ноу-хау. И бих искала да видя това да изкристализира в една марка България, която да бъде разпознаваема глобално в целия свят. Според мен има нещо, което е един от ключовете към отключването на потенциала и ваша държава може да го направи. Вие, когато чуете брандът България, какво си представяте веднага? С какво свързвате бранда България? В момента it's Plaxi Coast. Слънце, брега на Черно море и почивки. Освен това таланти, но те не са толкова част от тази марка. А има страшно много талантливи хора. Има много производство в тази страна, има много потенциал. И това трябва да бъде част от марката България. Благодаря ви много за това участие и успех. Много ви благодаря и аз. Кристина Ковайак-Сантопулос, посланик на Финландия в България.